Опа! Малко промяна в графика. Понеже докато човека моята приятелка, сега ще ви покажа какви са героите. Шели. Кой няма? Шели. Ето Шели. Имам я. Нита и имам с този скин и нормално. После следва Клод. Така стреля с звезди. Така е нормалния му скин. И този. Този е най-як. Бул имам този скин и този. Брок нямам никакви скинове. Примо също играх с него. Барли имам и този скин. Много е як. Сега. Полко. Имам този скин. Падна ми се от ранка звезда. Много е як. Аз много го исках. И както казах, ето този също. Много са яки и двата скина. На Роза нямам никакви скинове. Имам никакви скинове. Имам този. Тя още е в игра. Да, на майка имам този. И никой друг. На Тик нямам друг. Имам 8 бит, на него също нямам. На Рико имам този. И мисля после да се пусна с него. Имам Hyper Charge, да. Пени. Ето. Карл. Джеси. Гус. Бо. Мисля, че имам скинове. Не. Имам този много як скин. Този също много як. Биби. Бея имам този. Този. И този. Този и този са най-яки. На Нани имам този и този. На Едгар нямам никакви скинове. На Гриф нямам. На Били имам този. На Ханк имам този. На Анджело този. И други нямам. На Бери никакви нямам. На Тара имам този. Добре, тя се е изключила. На Джин имам този. На Бъс знаете какъв имам. Ето този. На Финкс. И Мико. Буквално това са ми героите. Нямам други. Това са ми. Хора, аз трябва да ви кажа чао, за да се отпочина малко.